Иване, днес сме вече третия ден и искам да те чуя какви са твоите впечатления от семинара, положителни, отрицателни моменти, това, което ти виждаш като развитие. Положителните моменти са преди всичко в задружието, което прави семинара, защото индивидуално не би могли да направим такива процедури. Така? Да. Това е едното по отношение на процедурите. От друга гледна точка, духът, който витае в залата, ти дава един стимул да продължиш напред, дали да не спираш по средата. Така. Лично за мен, днеска се чувствам малко по-отпаднал от вчера. Не знам защо. Нормално? Може би е реакция някак. Съвсем нормално? Да. Така. Някак и по-бързо се уморявам в процедурите, така. Така. По-голямо усилие ги понасям. Така. Процедурите. Гледаш часовник. Да. Аз съм специалист. По на отрицателните моменти, струва ми се, че редно е да има един метроном. Някой път се бъркат ритъма. Нали имаше он един, той не се чува. Той не се чуваше, но някой път като се намеше. Когато е в ритъм, някак е по-леко, по-се възприема всичко. Да. Да, и общия ритъм влияе на всички. Да, влияе. Затова аз съм казвал първите дни, слушвайте се, слушвайте се, слушвайте се. Да, така, да. Сега по отношение на утрешната, аз казах там, че този медитивен джогинг, хубаво е да не се съсредоточавам къде ще стъпя, да бъде гладка повърхността, да можеш да местиш краката без да гледаш. Не трябва да се съблъбяваме. Точно, точно, да. Точно. Това по забележка по сутрешния джогинг. Друго няма. Благодаря за днеска. Супер. Продължаваме. Добре. Продължаваме. Добре, супер.